първото, което е. Някои хора биха го приели да е неудобно. Ако си под 18 години особено. Кой си ти всъщност? Маскиране. Не е микрофони. Имаме. Да, това ли е микрофон? Може да говориш ето тук. Там. Да. Маскиране. Само това ли ще кажеш? Аз съм много страшно лице. На къде? На там. На Гледай тук. там. На там, на тук, на къде последно? Гледай там и говори там. Там да гледам. И да говоря тук. Да. Добре, аз съм маскиран, моето лице е страшно. Добре, аз трябва да се обърна към тебе. Ти си... Аз те разбирам. ти си човек. Браво. Откъде дойде? От една пещера. Горя по едната. На колко години си? 3200. 3200. Да. Тук не трябваше. Да. Той ще не е тук. Кой? Той. Той. Премисли го как ти е удобно. Аз не мога да мисля нищо. Имаш право да правиш каквото искаш. Не. Си мой гост. Да, ама не каквото искаш. Ако можеш да го правиш, искаш, ще направи. Всички ще да е с главата надолу. Добре, като какъв се определяш ти? Като странна личност. Цялото нещо, което направи, което си искаш. Което си искам. Да се разхождам по един мост. Само да се разхождаш. Да прави някои работи. Освен да се разхождам, прави и каквото си искам. Давам лош Може пример. ли да дадеш повече подробности? Правих едно упражнение на този мост. Изпощах едни деца. Харесах една риба, искаше ми се да вляза долу, ма пишеше забрана. Ти нали не спазваш законите? Все пак ще ме стрелят с пушка. Не искам. Ти може ли да бъдеш убит? Това не знам ли. Не си го разбрал. Не съм го разбрал все още. До 3200 години не си го разбрал. Да. До сега ти не си изпал в никакви проблеми. Не, изпадал съм, ма не съм разбрал, че могат да ме убият. Никой не е стрелял по тебе. Те не са ме виждали до сега. Ти са крил. Да. Как си бил скрит 3200 години? Ние последните 1000 години се скрих. Преди това. Преди това живеех. Къде? По дърветата. От храст на храст. Под Познаваш камъка. ли Тарзан? Аз съм нещо по-голямо от Тързан. Но не познаваш ли го? Дали познавам Тързан? Аз мисля, че ти ме сравняваш с Тързан. Не, там говори. Аз те чувам. Ти чуваш, аз чувам и той ме чува. Кой ме чува, не знам. Аз те чувам. За Тързан ли говорихме нещо? Хората не те чуват. Кои хора? Които са там. Здравейте, хора. Да. Да, чуете ме. Дай им добър пример. Не да даш лош пример. Дай добър пример. Да. Аз съм от време на време лош. От време на време добър. Надявам се по-добър да бъда. И? Тързан ли беше? Твоето лице, защо изглеждаш така? Защото съм се родил те. То странно ли за вас? Плаша ли го? Некомфортно. Некомфортно. Да. Нищо не мога да направя по този въпрос. На което му е комфортно, да се чувства комфортно, на което не му е комфортно. Говорите нещо не ми е удобно да е от тази страна, се едно го искаме и тук да ми тъй. Ма говори там. На него. Да. Той ли? Добре, ти с какво се занимаваш? Как оцеляваш? Тук нещо дзътка. Майка ми се обажда. Ало, кой се обажда? И моята майка едно време се обаждаше. Вече не я знам де. Няма сега да говорим с нея. И пак ли го слагаш тук? Да. Пак ли ще се звънят? Надявам се от нея. Първо моето появяване. А то как се случи точно? Помниш ли? Имаш ли някакви спомени? Не. Имам изтрита памет. Как знаеш, че се появи от тогава? Ми каза ли себе? Кой ти каза? Който ме е намерил.
Той не е жив вече, предполагам. Живе, бе. Къде? Къде? Добре. Аз трябва да си смея. Те да ровзя. Добре, какъв пример даваш ти? Може би лош. Може би. Да. Само, че не знам как хората го виждат. Аз искам да кажа, че е добър, те казват пък, че е лош. Ма говори там. Тук ли беше? Колко пъти трябва да кажа? То къде? Аз съм с загуба Да, на че па памет. нямаш уши. Уши. Аз затова не Чуваш. мога да чувам. Имам нос обаче. Мога да мириша. Не те помириша, Не, да не, взема. това е недопустимо да го правиш. А, Не може да помириш. Първо, в нашия свят учтиво е да помолиш преди да правиш нещо. да, помоля. Да Не, питаш, може ли да те помириш? не. Как не? Направо го мириша. Това е нарушение на човешките права. Кои права? Човешките. Да, аз не Ти съм живееш човек. сред нас. Аз не съм човек. Трябва да спазваш нашите права. Няма. Защо? Защото съм лош. Така даш лош Да не пример. говоря. Добре, нещо можеш да кажеш повече за себе си. Освен, че изглеждаш по този начин. М, За мен е ско да кажа, че съм Там всякакъв. говори. Всякакъв съм. Аз съм разновидна личност. Някъде съм те виждал. Насякъде. Може да ме видиш. В социалните мрежи, може би. О, там задължително. Аз съм и във всеки град. Във всеки град Вече почти. по света. Не, България за сега. Какво е така? Какво правиш? Не чупи нищо си. Моля да щупя нещо. Ти си сериозен човек ли си? Ти не си човек да има. Аз съм една личност, дето му да прави каквото си иска. Там говори. Пак ли тук Ама вече? да го гледаш там и говориш. На там да говоря, на тук да говоря, на там да гледам, аз не знам на къде да гледам. Важното е да гледам на някъде. Добре, това е някаква роля ли играеш? Роля. Да. Не, това е моя живота. Спазваш ли някакъв режим? Да, Какъв е той? никакъв. Никакъв. Аз съм всичко. С какво се храниш? Искот намеря. Дай по-подробно де. Предимно с корени и с бублички. Не, бублички не. Не са. Някакви ядки се храня. Чупени там и корари са едни те, чупя ги с ни камъни, ги ям. Изпадая ми зъбите обаче. Някак път се налага да ги изям с чурупката. Откъде взимаш пример? Пример? От кой да вземам пример? Аз съм примера. 3200 години си живял. Не вземам пример. Как поддържаш живот? Поддържам ли го? Как живееш? Той ма живее сам. Той те живее сам. Какво значи? Как да го поддържам живота? Аз си живея. Нямаш болки. Не, какви болки да имам. Няма ли да се тръгваш? Какво правиш в нас? Сгониш ли ме? Ти като идея на първо място. Аз... те се появявам от нищото. Колко време мислиш да останеш? Колкото ми е удобно. Не може ли? Не е учтиво. Да Се има появиш ли без да питаш. При нас няма учтиво Кои са вас? Оле? Кои са вас? Нашето общество. Кое е твоето общество? Дай да На разберем малко маскирани. повече за вас. На тия, които са с маски. Има ли такива още като тебе? Има много. Къде са те? Някъде около нас. Аз до сега не съм виждал от твоя вид.
И аз какво да направя? Това е моят живот. Правиш каквото си искаш. Да. Не спазваш правила. И трябва ли да ги спазвам? Имаш ли шофьорска книжка? Не. Аз карам без шофьорска книжка. А имаш автомобил все пак. Да, на въздушна тяга. На въздушна. Да. Не ми трябват пътища. Моя път е през нищото. Може и през дърветата. Добре. Нещо друго да очакваме ли от теб? Всеки ден нещо различно. Участие от теб. Участията са ми на Нещо първо... сензационно. Нещо? Сензационно. Да, ще ме видите на един фестивал. Фестивал. Да. Какво ще правиш там? Ще участвам. Викат ме там да покажа нещо на хората. Кома гледаш? Не вярваш ли? Ами не знам. Не Много знае. са странно. Звучи странно. Да. Нали знаеш, че странните неща са най-хубавите? Не знам. Сега го чувам от тия. Те не се възприемат лесно странните неща. Трудни са за обяснение. Гладен ли си? Не, аз почти нямам. Почти или не ядеш? Казвам почти. Какво значи това? Храна се един път седмично. С ядки и с боболечки. Баблечки ги свърля вече от режима. Само ядки. Ядки, корени и малко пръс и камъни. Дори няма да Колко ес. пъти тренираш в седмицата? Когато ми се прииска. Какви видови упражнения? Видовите упражнения. Не ги знам какви са, само когато ми дойде нещо и ги правя. Каквото съм видял. Каквото ми харесва. Имаш ли домашен любимец? Домашен? Не. Гътна са. Руско. Ме? Как се загуби живота? Падна един Може да камък говориш отгоре. там и да гледаш на това. Да, мога, ма не знам кога. Другия път. Камък падна. Да, падна един камък отгоре. Би го. Лека му прас. Как се казваш? И сега, мимаца ли? Не знай, че. Не знам. Защото не знаеш къде ходи. Аз не знам колко информация събрах и колко е полезна тя За кое говориш? на мен, на хората. За теб? Информацията всеки път ще я получат по различен начин. Ще ме виждат много често. Ти философ ли си? Добре, причам. Това съм учил някъде преди. Кое? Следното изречение. Познато ли те? Да. Значи съм попирал от Но може нещо. да говориш там. Не, Аз искам тук да говоря. това е моя микрофон. Може да не ми да взеш моето пространство. Не ви имате пространство. Да. Не знам какво правиш тук. Кацнах. Кацна? Mm-hmm. Откъде? Отгоря. Някъде. Аз като си летя няколко пъти падам. Ти Или можеш пък да летиш? нещо като мотор. Вярваш ли в нещо? В кое? Мама и тати. Мама и тати. Няма ли да приключиш накрая? Не знам. Финиш има ли? Вашето предаване. Има. Кога? Когато госта вече е Заспи. приключил да говори. Той заспи. Това е краят.